Здравейте! Сега ще ви обясна как да се отървете от четириногите любимци, които обичате страшно много и които могат да ви навредят страшно много, само ако ви захапат. Начинът, по който да се отървете от захапката на кучето, е да се направите на мъртъв и лягнете на земята. Тоест лягате на земята, правите се на мъртъв и кучето ви остава да намира. А моята грешка беше преди 4 години, че направих точно обратното. Тоест карах колело и едно домашно куче ме захапа, след което собственика се качи с мене, каза, че кучето само отдраскало. Аз ставаше и си свова панталон, за да се види, че не е така, от кръка ми течеше кръв. Знам, че не трябва да го казвам, беше гадно. Да, течеше ми много кръв от кръка, собственика на кучето избяга и сега имам белег от това домашно куче, което ме захапа за кръка. Другото, което ще кажа за този собственик, е, че той имаше още няколко питбула, които са били тормозени от децата му, както и този добърман и още два. Тъй, че внимавайте с домашните кучета, уличните кучета и абсолютно всякакъв вид кучета, които срещнете, защото както са добри и мили, така могат да станат зли и да ви захапат за кръка или да ви захапат и да ви откъснат някоя част. Дали пръст, дали ръка, може да го направят дори и голяма дупка в кръка, зависи от захапката на кучето и така нататък. И това от мене, пиш, пазете се, нали? И бъдете живи и здрави!